Айде, Трансалпче, драпай! Сега. Два и 20. Да направим едно буйново и към 4 часа в Триград и това е. Иначе много рано трябва да седаме да... Наистина е супер. Да, доста бърза. Хубав път, ама натоварен. Тук вече ще е по-спокойно. Това е изхода на пещерата. Усеща се по ледения вятър. Той и Ягодина е доста студен. Колко да е? 5-6 градуса. Ага. Набързо се женят, бе. Да няма много време за мислене. И вече като излезеш и бракът се строя нещо страхотно. Топло, приятно. Тук има колега рибар. Да не му плашим рибата. Чудесен пейзаж. Да. Това се е засилвало от Гърция чак.
Здрасте. Да питам ли някой за това път Черня? Или някой по... Чай да видим там. Хопа. Да видим извора на пътя по времето. Чертните по нас снимка там на... Продължаваме по пътя, по тъпкания. така. Като там ще видите къде има стрелка за извора на река Въча. Колко ще ви отнеме 10-15 минути да Идеално. го видите. Няма проблем. И оттам наляво, стигате горе на стека и пак наляво. И към водни път. По Дерама ще следите Дерама и ще стигнете в водни път. Та така, коленете са, да не ти казвам, Какви мотори си имал ти? Иже бе, Иже. Възход. Двойка ли беше, планета ли? Не, Възход. То тогава това беше основният превоз. Хубаво момчета, желая ви хубав ден. Благодарим на тебе. Я да ида се охлада диня, то че ми се хапва диня. Айде да си Ама сладко. имат... Айде свърши пътя. Да. Как каза, предстоятелно ще минем там с въз. Водни път. Да. Извора на Въча, после покрай граничната пирамида, оттам наляво към водни път. И от водни път покрай реката директно в Триград. И е време за бира. И за ракия. И за ракия. Примерно. Точно покрай реката вървим. Голям кеф. Тук има локва. Има ентусиасти навсякъде. Опа! Да. Бах, колко е зелено направо. Пълни ми очите. Тук има кученце. Голям кеф. Ще се разминем ли тук? Сега коли викат. Тук дигат прахоляк. Не слизат от тия мотори, дошли в планината. Мързи ги да ходят. Няма нищо, всичко е точно. Поднесе, ама са ми дълги краката. Затова е много важно всеки да си вземе мотор по мярка. Сега.
Не, къде има табелка извора на Въча. Меандрите на река Буйновска. Насам сме. Добре. Сега на къде? Там ще видим другия край на ръката. Не знам. Къде върви? Нагоре ли върви? Не знам. Там има табела, виждам я. Насам сме извора на Въча. Правилно. Оп. Парзаля такъв. Дай напред. Наведи се. Напред. Малко по-в ляво и е по-добре пътя. Това сериозен байр тук, бе. Айде, Трансалпче, драпай! Драпай, че по-добре да катерим, отколкото да го слизаме това. Няма, от другия край има само птички и пчелички. И маргаритки. Дай напред. Тия корени са много лоши. Парзалят гумите. Опа. Тук вляво. Голям камък. Хайде, малко почивка.
Каляхме се хубаво. Я ще направим снимка. Така е чисто. Ама с двата мотора ли това? Водни пат, Седмият град. Там на стотина метра е граничната пирамида и границата с Гърция. Там малко по-надолу беше избора на Александър. Айде, спускаме. Не. На камерата не знам как е, ама на живо. На живо е борба за баланс. С този пясък през цялото време съм на тръни. Някой, ако знае по-добра техника за каране по пясък, да пише в коментарите. Единственото, което помага, може би са по-спътъхнати гуми. Да. Уж покрай реката. Река не виждам. Да. Затваряме кръга. Тук има царски път, бе. Ще направя един кадър тук на заставата. Бившата ни. Била някога. Родопско родило. Без заглавия да искаш. Трупаме опит трупаме. Чая да стигнем до утре. Добре. Обратно към цивилизацията. И лайна има. Поне знаем, че нямат язва. С тия рога лошо гледа. Оп. Оп. Финални метри. По чукарите. Това е, бе. Казвам ти.
Триград Хилс. Абсолютно сме в Триград. Малко по-надолу е нашия хотел. Какъв финал, драги зрители! Хайде, Триград! Стигнахме обетованата земя. Ето го, да. Това е Мандра Триград. Тук е хотела. Пък и тук се яди. Сам че виж дали ги е една ограда. Къща за гости, 3 ибрия. Това е посрещане.